тонове отпадъци са изхвърлени край село Конуш. Масови проверки на агнешкото и яйцата преди Великден. Тенисисти от 6 континента пристигат в Хасково за участие в международен турнир. На 12 април, добър вечер, това са новините на ETV. За огромно незаконно сметище, което се образувало до село Конуш, сигнализираха зрители на ETV. Кметът Златко Латунов заяви, че знае за проблема и се надява скоро да бъдат поставени камери за видеонаблюдение в района. Близо 3 км е зоната с отпадъци край село Конуш. Нерегламентираното сметище започва от последните къщи на горната махала и достига до водонапоителния канал. Положението е плачевно. Много буклук, трудно се контролира, защото няма как да ги видим, да ги хваним, нали, да ги губиме. Дали сме заявка за табели за забрана и изхвърляне на отпадъците и варианта е само с видеонаблюдение на критичните точки. Иначе не виждам решение на въпроса. Нарушители, които изхвърлят буклуците си, имаше и днес. Да ни кажете, защо хвърлите тук буклуци? Гръмна гумата, как да иде с гръмната гума? А къде трябваше да отидете? От среща. Там не е ли също незаконно? Ами няма другаде. Така ли? Да. Само тук? Ами оттатък хвърлят повечето хора. Отпадъците от автоиндустрията са в такива мащаби, че е възможно по-запознати с автомобилостроенето да успеят сами да си сгубят кола от тях. Трябва да се регламентира нещо за битовите отпадъци. Своевременно да се извозват от време на време, обаче това си е менталитета наше, че всяко хвърля където му удобно. Още едно нерегламентирано бунище се оформя в зоната на гората до бившето военно поделение. Миналата година пак го изчистихме, Екопрогрес го изчистиха. Просто няма ли видеонаблюдение, нямат спиране. От община Хасково заявиха, че до този момент сигнал за проблема в село Конуш не е бил подаван. Екипи на служба Корси и РИОСВ бяха изпратени на мястото. Те констатираха големите мащаби на замърсяването. Изготвени са протокол и предписания за почистване. След зачистилите сигнали, отутре започват повсеместни проверки на всички населени места в региона, като ще бъдат налагани най-строги санкции. Ремонтира 9 пътни участъка в област Хасково. Информация с актуалната карта на проблемните пътища е публикувана на сайта на Агенция Пътна инфраструктура. За ремонт през 2022 година е предвиден пътя Свиленград – Маточина. Разбитата отсечка тормози местното население от години. Имаше и протести на хората от селата. За текущ ремонт в Хасковска област са планувани още участъците между Любимец и Свиленград след Момково, по-голямата част от пътя Пловдив – Хасково, както и Хасково – Зунджово – Симеоновград. Обявена обществена поръчка за ремонт на пътя Върбица – Скобелево, заедно с два моста, единият от които не се ползва от години заради лошото му състояние. Очаква се работата да бъде възложена до края на годината. Ще се ремонтират и 23 км от Долни Главанак през Горни Главанак, Маджарово, Бориславци и Малки Воден. Ремонти ще има още по част от пътя за Черпан край Димитровград, отсечката между Тополовградските села Светлина и Устрем, както и по пътя Хасково-Минерални бани. Съдийската колегия на Висшия съдебен съвет откри процедура за избор на административен ръководител на окръжния съд в Хасково. Причината е, че през месец май изтича мандата на сегашния председател Миглена Тянкова. Кандидатури се приемат в едномесечен срок от датата на обнародване на свободната длъжност в Държавен вестник. Това е втория мандат на Тянкова. Тя не може да участва в конкурса, защото има ограничения за заемане на поста до два мандата. Учениците от основно училище Никола Въпцаров в кърджалийското село Ранилист са били евакуирани след пожар в сградата. На мястото веднага се отзовава екип на пожарната. За щастие няма пострадали. При инцидента е изгоряло единствено електрическото табло. Отвори това и оттук е Инцидентът е станал около 8 часа сутринта, когато директорът на училището съвсем случайно забелязва да излиза дим от електрическото табло. Слизайки по стълбите, за да проверя защо нямаме интернет, забелязах дим в коридора и видях, че от таблото излиза дим. След това веднага спряхме главния шалтер, извикахме нашия общ работник, който е електротехник.
Той огледа, има всъщност един капак, от който излизаше дим, отвори таблото и се оказа, че оттам даже пламък излезе, въпреки че беше вече спрян тока. Учениците са били евакуирани веднага. Още като видяхме дима, бяха в двора, имаме тук две класни стаи на открито, така че бяха там за един период около един час. След сигнал на телефон 112 незабавно е бил изпратен екип на пожарната. На мястото пристигат и електротехници. Ток няма, централно е спрян от EVN и ще чакаме общината и нейната фирма, общинска фирма, да направи ремонта, за да може да продължим да работим спокойно. Въпреки липсата на електричество, в училището са възобновили учебния процес. След като видях пожарната, че няма проблем, проветрихме коридорите, огледаха всички стаи, видяха, че няма нищо страшно. Също с консултация РУ и община решихме да продължим учебния процес. Причината за пожара все още не е ясна. Предположенията са, че става въпрос за устаряла електрическа инсталация, която е била претоварена. Засилени проверки започва областната дирекция по безопасност на храните в Хасково. Под лупа ще се следи качеството на продуктите за великденската трапеза. Инспекторите ще проверяват за нарушения в производството и продажбата на яйца, агнешко месо, козунаци и корабии. Под лупа ще се следят всички обекти за производство и търговия на хранителни стоки, както и заведенията. Засилен контрол ще има най-вече на предпочитаните за великден продукти, като корабии, козунаци и пресни зеленчуци. Ще се следят търговски документи, документи за произход на суровините, начин на съхранение, условия на съхранение, етикетировката на продуктите, сроковете на годност. Проверяващите ще следят за качеството и етикетите на боите за яйца. Специално внимание ще бъде насочено и към самите яйца. Те трябва да бъдат с маркировка и да не са клас Б. От яйцата ще бъдат вземани проби за салмонела. Има лаборатория тук на територията на агенцията, така че ще бъдат изследвани. Властите ще следят и за качеството на агнешкото месо. Към момента в магазините в Хасково има замразено, внос от Северна Македония и малки количества охладено българско. Цената е между 20 и 22 лева. Българското агнешко месо е със син печат. Предстои да бъдат по-големи количествата, като се очаква внос на живо месо от Гърция, което ще бъде заклано тук на територията на България и там ще бъде съответно описано произхода на месото и къде е преработено. Ако бъде внесено от Гърция заклано тук, това какъв печат означава, че ще има? То ще има син печат, но ще бъде описано, че произхода като живите животни са с произход Гърция. Експертите съветват в магазина за месо хората внимателно да следят външния вид на агнешкото. Дали не се предлага размразено агнешко месо като прясно, хората могат да се ориентират по това, че месото е по-влажно, ако има такива. Това е несъответствие, не е правилно да се предлага на консуматора размразено агнешко месо като охладено. Проверките ще продължат до 8 май. В празничните дни ще има и назначени дежурни инспектори, които ще приемат сигнали. Всички продукти на Kinder, произведени във фабрика в Белгия, се изтеглят от пазара. А за това съобщиха от Българската агенция за безопасност на храните. Припомняме, преди дни властите съобщиха за възможно замърсяване с салмонела, шоколадови яйца и бомбони на марката. От съображения за сигурност от търговската мрежа се премахват всички сладки, произведени в съответния завод. Преди дни в над 10 европейски държави, измежду които и България, бяха изтеглени шоколадовите яйца Kinder Maxi Yovo и бомбоните Choco Bones заради съмнения за заразяване с салмонела. Случаи на деца с салмонелоза след консумацията на шоколада са докладвани в няколко държави. От Българската агенция за безопасност на храните съобщиха, че във връзка с продължаващите разследвания за възможно заразяване, дейността на завода Ферреро в град Арлон, Белгия е преустановена. За да се гарантира максимално безопасността на потребителите, цялата продукция на фабриката се изтегля.
изтегли от търговската мрежа, без значение партидата и срока на годност. Става въпрос за изделия с марките Kinder Surprise Maxi 100 грама, Kinder Choco Bones, Kinder Maxi Mix и Kinder Happy Moments. Мярката се предприема само единствено за продуктите, произведени в Белгия. Останалите, като популярните яйца Kinder Surprise, които се произвеждат в Полша, например, не са част от предпазната мярка. Това е така, защото те се получават в Република България от други заводи, а не от компрометирания, уточняват от БАБХ. От компанията Ferrero казват, че мярката е изцяло превантивна и нито един продукт, достигнал до пазара, не е дал положителна проба за салмонела. Тя важи единствено за завода в Белгия, в който се произвеждат едва 7% от всички продукти на Kinder. Завода ще бъде отворен отново, когато бъде сертифициран от властите. От компанията се извиняват за случая. Иновативна платформа за връзка с гражданите въвеждат в община Димитровград. Целта на местната власт е да подобри комуникацията си с хората и да има обратна връзка с тях, а така проблемите да се решават на време. Системата бе представена на пресконференция днес. Дигиталната платформа HolorLife е съвременен инструмент за пряк и прозрачен диалог между гражданите и местната власт. Подобна платформа е много ценна за мен и много важна, защото самото и действие е много упростено, много бързо и обратната връзка става за секунди, а за мен наистина е важно да решаваме проблемите на хората и да по най-бързия начин и да се вслушваме в тяхното мнение. Мисля, че това е важно за всеки един управление, за всеки един кмет. Димитровград е първата община в България, която въвежда модерната система. През последните години, така изследвайки българското общество, си даваме сметка, че всъщност има, бих казал, тенденция на събуждане на гражданското общество в страната. От гледна точка на това да бъде така по-активен участник в процесите на взимане на решения на местно, бих казал, на централно ниво. Процесът на работа с платформата е максимално улеснен, а достъпът става с помощта на QR-код, който трябва да се сканира с мобилно или друго дигитално устройство. Целта на нашия проект тук е да направим така, че всеки гражданин на община Димитровград във всеки един момент, когато реши, че има какво да каже, да го направи буквално с едно движение на пръста си от своят телефон, лаптоп или таблет, без да има необходимост да инсталира нищо. Като част от системата на възлови места в Димитровград и в по-малките населени места в общината са разположени над 200 точки. Социалните мрежи са нещо прекрасно, но те са направени за хора, а не за институции и брандове и така нататък. Колкото повече хора реагират на някаква тема в социалните мрежи, толкова по-трудно става за един ръководител да разбере точно какво искат да кажат те. Едно да се прочете един коментар, друго да се прочетат 100, трето да се прочетат 10 000. Съобщенията са анонимни, но ако гражданите искат, могат да се легитимират. Сигналите се препращат до ресорните отдели в общината. Кметът има достъп до цялата информация. Областната управа в Смолян оборудва помещение за кризисен щаб, който ще отвори, ако се засили мигрантския натиск от украински бежанци. В момента в Смолянско убежище са намерили близо 200 души и повечето от тях жени и деца. Повечето от украинските бежанци са настанени в Смолянска област със съдействието на Българския червен кръст или по частни канали чрез свои приятели. Само 12 души са потърсили съдействието на областната администрация за жилище. Общо бежанците в Смолянско в момента са 196. Около 25 все още не са заявили своя статут. Всички останали са със статут временна закрила. Настанени са на територията на цялата област, като най-така населено бих казал са Смолян, Девин, Тешел, Триград, Чепеларе и Златоград. Администрацията се подготвя да посрещне по-засилен натиск, ако има такъв. Вече се оборудва помещение, където да се разкрие кризисен щаб. Да бъдем малко по-гъвкави. Имаме съставен така график за регистрация на хотели, къщи, които самостоятелно изявяват желание да приемат такива хора. Имаме все още свободни места. Надяваме се нещата скоро да приключат, така че да не стигаме до отварянето на този щаб.
Броят на бежанците в Смолянска област е несравним с този в областите, подложени на най-голям натиск. В Бургас около 26-7 хиляди, Варна 24-5 хиляди. Така че на фона на тези цифри, действително при нас така има по-малко. Всички се надяваме войната да приключи и хората да имат възможност да се върнат по родните си места, допълни Хумчев. Спортната зала и плувния басейн са първите две общински сгради в Смолян, които ще имат собствени инсталации за производство на електроенергия от възобновяеми източници. Проектът се реализира в партньорство с още три общини, българска компания с дейност в сферата на устойчивото развитие и партньор от Норвегия. В унисон с зелената сделка в Европа и заради растящите цени на електроенергията, община Смолян тръгва към енергийна независимост поне на част от общинските сгради. Първи са спортната зала и плувния басейн, на чието покриви ще се разположат батерии за производство на електро- и топлоенергия. За около 200 000 без ДДС ще сложим панели, предвиден е и един смарт център, който да следи енергийното потребление, производство, той е за около още 60 000 по проекта и се надяваме да разшириме тези инвестиции. Инсталациите на двата покрива ще са за 60 кВт и така общината сама ще произвежда по-голямата част от енергията, нужна за спортните съоръжения. Първоначалните изчисления показват, че плувния басейн има голяма консумация. Там трябва да знаят хората, че дори през лятото се отоплява и на токи с пелети. Сега се надяваме голяма част от тока да си произвеждаме от покрива, който е голям. На басейна ще се сложат и панели за топла вода. Това са директно тези солари, които пък ще топлят водата за душовете, защото там постоянно и се къпят всички посетители. Вече има интереси за отдаване под наем на покривни пространства, с което ние ще получим една поддръжка на покривите, а пък частни инвеститори ще изградят фотоволтаични инсталации. По плана за възстановяване и развитие от есента вече ще има възможност такива инсталации да се поставят и на частни домове. Кърджали се обединява в помощ на Сциви от Перник. За да се подпомогне лечението на младия спортист в града, ще се проведе голям благотворителен концерт. Залата на театрално-музикалния център Димитър Димов ще събере едни от най-нашумелите звезди в страната, както и местни участници. 14-годишният Стиви от Перник страда от сарком на Юинг. Сумата, необходима за лечението му, е изключително висока и непосилна за семейството. Първоначално сумата, която са предлагали болница в чужбина, е била 200 000 евро. Но в момента тя е скочила почти двойно. Кампанията е огромна в помощ на Стиви, така че ние се присъединяваме. Като част, малка част от средствата ще отделим за нуждаещи се хора в Кърджали, пострадали от пандемията, възрастни пенсионери с изключително ниска пенсия. Концертът в Кърджали ще се състои на 16 април, събота, в залата на театъра. В него ще участват гости от страната. Латино кралете на България. Изключително много се радвам, че се съгласиха след разговори да участват и те да бъдат нашият гост-изпълнител. Ще се включат младите поп-фолк надежди на музикалната фирма, която е водеща в България. Като ще имаме една изненада от страна на музикалната фирма като изпълнител. Сред местните участници са представители на училищата Петко Рачов Славейков и езиковата гимназия, състави от Дома на културата и децата от Обединен детски комплекс. Правим това от за кърджалийци и в помощ на Стиви. В деня на концерта е организиран и благотворителен базар в фоайето на театъра. Средствата от него също ще бъдат дарени. Тенисисти от 6 континента ще пристигнат в Хасково за участие в турнир от втора категория на ITF. Състезанието започва в края на седмицата. Кортовете в парк Кенана отново ще се превърнат в арена за битки на елитно ниво. За поредна година Тенис клуб Хасково ще бъде домакин на международния турнир от втора категория на ITF.
Имаме повече от 120 заявени участници, 32 основна схема при момченцата, 32 при момиченцата и още толкова имаме за квалификация. Повече от 15 държави има заявени за участие. Сред страните, които ще имат представители на турнира в Хасково са Индия, САЩ, Германия, Румъния, Южна Корея, Сърбия, Казахстан, Русия, Украина, Ирландия, Полша, Швеция, Китайско, Тайпе, Испания, Северна Македония и други. Водач схемата при юношите до 18 години е американеца Яних Рахман. При девойките, поставена под номер 1 в основната схема, е Екатерина Кайрудинова от Русия. От Хасково ще имаме представители. Георги Георгиев ще участва в основна схема, който е и вице-шампион до 16 години за тази година, на зимното държавно първенство. Димитър Байчев, Кристина Василева са също участници в турнира. Има много българи и това е една от хубавата част на нашия турнир, понеже се провежда тук в България и дава шанс на българските състезатели на собствен терен да спечелят точки за международната ранглиста, а не да трябва да обикалят по другите държави. Тази събота е записването за квалификациите, след което стартират мачовете от тази фаза. Основната схема започва във вторник, 19 април. Финалите са предвидени за 24 април, Великден. Пейо Бойчинов, Таня Иванова и техния Пресбаум загубиха и втория финален матч в австрийската първа Бундеслига. Така хасковли и съотборниците им останаха на второ място в първенството. Коментар за финалния сблъсък в следващия репортаж. Пейо Бойчинов и Таня Иванова останаха на крачка от титлата в австрийския елит. Преди десетина дни хасковли и съотборниците им от Пресбаум загубиха първия двубой срещу Линц, а сега допуснаха поражение и в реванша. Матчът беше изключително спорван, всички срещи бяха, мога да кажа, почти всички с продължения, 20 равни с 1-2 точки разлика. Имаше така доста интересни матчове, но за съжаление загубихме и втория финал, като завършихме 4-4 матча и се играе последен златен гейм. Тегленият жреби отреди златният гейм да е при смесените двойки, а в последствие двубой бе спечелен от играчите на Линц. Второ място не е лошо, но не е задоволително. Искахме да станем първи тази година, след като предната година загубихме пак финала, но явно нямахме достатъчно шанс, понеже едното момче на мъже единично водеше в третия сет 20-17, но не успя да се пребори и загуби. Ако той беше спечелил, щяхме да спечелим и втория матч. Щеше да има вече следващата седмица последен отборен матч. Но второ място пак не е лошо. Все пак сме стигнали до финал. След края на австрийския шампионат за Пейо Бойчинов предстои заслужена почивка, след което идва ред на новите предизвикателства на корта. Има така международни турнири, но трябва да видим на кои ще участваме, на кои няма. Все още не сме направили точен план, понеже финансирането тази година е доста закъснява и наистина нямаме никаква яснота къде мога да получим финансиране, къде не. Надяваме се скоро вече да се уточнят тези неща. Талантите на Хасково 1957 триумфираха на турнира за Купа Златоград. Надпреварата бе за деца до 10 години. Отборът, воден от Антон Антонов, стигна до успеха след 5 победи. В предварителната група Хасково 1957 се наложи на Димитровград с 8-0, над Кюстендил с 5-0 и над Сливен с 3-1. На полуфиналите хасковли победиха футболен клуб Сините камъни след изпълнение на Дуспи. Редовното време завърши при резултат 1-1. При Дуспите хасковли бяха точни 4 пъти, докато футболистите от Сливен само на 2 пъти. На финала талантите на Хасково сътвориха обрат срещу Родопи Момчилград. Червено-белите губеха с 0-1, но стигнаха до успеха с 3-1. Емил Сталев от отбора на Хасково бе избран за най-добър вратар в турнира. Президентът на клуба Илиан Киряков остана доволен от показаното от неговите момчета на терена и им пожела успехи в първенството в Пловдив, където се състезава Хасково 1957. Това бе по-интересното от днешния ден. Сега останете с прогнозата за времето. От нас лека и спокойна вечер.